Битката била жестока. Другарите са изненадали врага и са им нанесли непоправими поражения в жива сила и техника. След което са се изнесли и нямаме връзка с тях. Те не са ли в землянките? Не са в землянките. След битка винаги изчезват. Днес е деня за срещата. Сова ще отиде там, за да занесе пратката на уреченото място в уречения час. Сигурен съм, другарите ще изпратят там човек. То тогава да пита де се крият, да знаем. Не може. Те винаги изчезват на място, което никой не знае. Никой не трябва да знае, дори и ние не трябва да знаем. Ту е Сова. Сова не трябва да ме вижда. Това е, другаро. Пристигнахме. Здравейте, другари. Здравейте, другари. Здравейте, другари. 11 часа отиваш в най-северната Сергия на пазара. Познаваш човека с мотоцикъла, у него е пратката. Добро. Това е, другаро. Тръгваме. И така, скъпи приятели, добре дошли в нашия ужасяващо смешен филм. Като за начало да запазим за кратко конспиративно мълчание. Проводиха ми хабер, че трябва да се кача пак при партизаните в Балкана. Много са потайни. Не може ги приближи, ако не искат ги видиш. Колко човека са в отряда, узнали? Не може да се разбере още. На срещата идат цяло едни и същи двама. Сигурно са командири. Изчакват да си тръгнем и чак тогава споемат. Землянката им горе-долу знам къде е. Но когато тръгнем към тях, никога не можем да ги сбареме с изулени гащи. Първо, някой някъде им сигнализира. Предупреждава ги. И второ, някъде се скриват в дън земя. Искам да знам дейто е място. А после те ще ми кажат кой как изнася информация. И ако само някой един от моите, майко мила. При последната им среща им рекох, където от централата от София искат яснота за тайното място, където се оттеглят при спешност. Не им хареса, но мисля, че ще нарисуват най-подир картата. Само се притеснявам от централата в София да не разберат де те съм рекал. Още си в ниските етажи. Нас не интересува кой държи парата. Колко пари им са сипали до тук? Аз съм им пренесъл поне 300 000 $, левове и драхми. А преди мене колко са им занесли, няма как да знам. 300 000? В този кос ще има едно шиша ракия. Кайсиева. От Руси. Знаеш как ме беше жал, като им сипвах отровата? Занеси им армаган да пият. Пък после може да не се наложи да ги търся по скривалището. Спомняте ли си, приятели, как марксистите от отряд Сталин устроиха кървава засада на издирващите ги полицаи и войска, след което се отправиха към най-тайното си скривалище – пещерата на свободата, която никой не знаеше. Никой, ако не броим хайлазите на Трифон, които подплашени от тътена на битката, вече пристигаха там. Ей, той е пещерата на свободата. Тук са съкрили хайдути, освободители на народа. Ръкатнази.
Знам я от Лади. Га бяхме с Тамати. Хараламбри в отряда. Дай. Айде, сила. Дай. Свобода! Партизаните на Вихър все още се придвижваха към пещерата, в която хайлазите на Трифон спонтанно си се забавляваха. Той ще говори много. Като знам 2 деня колко ръки е изпило, ще буфне начин. Никой да не мърда! Бат Трифон е разкрияни. О, Вихъре. Живо, здраво. Как си? По-добре не да и Трифоне. След като изловиха Трифон и шайката му, под строга дисциплина партизаните на Вихър организираха своя лагер. Няколко наблюдателни поста отвън обезопасяваха района. А вътре разтлаха сламеници, напалиха огньове, провериха оръжията си и се погрижиха за водата. Никой не знаеше колко време ще са тук. Как е? Има късмет. Куршума изляза от другата страна. Ще се оправиш. Нямаха идея коя беше причината да се активизират войска и жандармерия, но като че ли всеки момент щяха да научат. Той Илю си го доведе. И Илю си го уби. Бат Трифоне, нали ти те каза, бе? Аз не щях, нали ти ма накара, бе? Нали ти даде клечките и те ми доди ред. Коги съм държал пушка аз, бе? Ако за тебе беше остала късата клечка, нали ти щеш да го... Валю? Значи всички сме го. Не Ислам Брисал гледахме. Гледай, Мисал. Ясно. Убили сте човек без никаква вина да има. По-късно с другарите ще решим за тях. Макар че знам какво полага се, кога невинен си убил. А сега да се върнем в града, където след двудневно пътуване от село Койсийка, Янчо и бай Колю най-после пристигнаха на пазара. На Софийския пазар бай Колю имаше винаги запазено място, тъй като идваше често да продава капани, които му осигуряваше негов братовчет, работещ като склададжия в армията. От Германия бяха изпратили като помощи няколко камиона с метални капани за мишки. И те, вместо по казармите, се появиха на Софийския пазар. Това беше причината бай Колю всеки петък да е тук. А да си припомним и какви сърбежи, така да се каже, накараха и Янчо да дойде до града. Коле, мислех, че те изпущих, бре. Не си, Буля, Стойне, не си. Фанах още една пущина. Ега. Значи завчера 2. И днеска 1, 3. Тъй. Добре, за всяка мишка по едно шикерче. Дай ръката. 1 мишка, 2 мишки, 3 мишки. Ко ти, бе? Гледам тото да и се дръгнеш като крастав. Бе, тога е краста кола и се намира, ама Артия се не намира. За ко ти Артия? От зор.
Подсякал съм се отзад и тъй има гори, сякаш в жарава стъпям. Такава рана ми се е отворила отзад. Като набуден бухал окото. Та фелшера вика, сао с артия да са трия дорде не зарасне. Где ще я найдеш тази артия, бе? Да идеш в града, да дириш хартия. Се завъртиш около театрото, там не може да няма разхвърляни песнопейки. А може и някой отлепен афиш да намериш. Бат Коло! Бат Коло! Ще си другаруваме май с теб до града, а? Кой искаш? Да те карам в София ли? Да. Планикът се чуче за жива мишка броиш, да. Бучка шекер, та взех за джамия. Ама, мишка какво излезе? Кълът ти бърз. Тъй. Ама, миналата година работата вървеше на бузук, скарамуш, хайде. В града не щяха да чуят за капани. Няма ли били мишки? Как да нямат мишки, бе? Питай ги сега, нямат ли мишки? Като добър търговец, бай Кольо още от заранта, когато пристигнаха в града, задейства механизма на големите продажби. Неговото правило беше: накарай другите да се нуждаят от това, което ти продаваш. Ей! Да не опустиш всичките! Няма, бе, бай Коло! Остави една за мостра! Бай Колю, свърших работа, оставих магаркото. Хубаво е. Рекоха 100 пари. Викам бай Колю, ще мине после да ви плати. Джамбази, всеки път дигат парата. Верно, бе. Що не ти съблика и аз? Така. Голяма жега, бе. До лятото в граду дошло, бай Колю. Ай, аз ще тръгвам по моя зор, се търсим тук. Кога се търсим, бе? Аз от тук не мърдам, докато се стъмни. Ще има ли какър да си оставя бъта тук? Оставя. Да не я ошмирга някой? Няма. Давай. Хайде. Айде! Насам да роде! Тука влиза, после не излиза. Айде на зандана за мишки. Заповядайте, госпожа. Ето, първо качество метал. Ето. Взимайте. За първия клиент на половин цена. Айде. Този път пътъка го удорди са таман. Ако не знае къде сме на среща, щех да зареда автомат. Здравейте, другар. Здравейте, другар. Хубаво ще си сова.
А път пъдъката се отдава повече. Словата още не я докараш. Здравей. Тук другарите ви от центъра ви изпращат пари. Другото е долу на път. Другия път намери някой дет разбира от гъби да ти набере читави, че тук като гледам са само отровни. Ако някой местен те разговори и ги види, отиде ти прикритието като габар. Сола, начертах ми картата, дет ми поръчаха от централата. Но разбираш, че ви поверявам живота си. Не го отваряй. Това може да се гледа само от ръководството. Извинявай. Другарите ми разпоредиха лично само да го принеса. Те трябва да са информирани. Кога с войска блокира се Балкана, къде са крити. С каквото може да ви се помага, да знаем идея да ви го принесем. Ще го предам за печата на другарите. Все пак е по тяхно разпореждане. Но нали аз съм с връзката. Няма от какво се боите. Здравейте, другари. Здравейте. Здравейте. По пътя имаш ли по? Чисто. Добре. Я да видим. Другарите тук са ви изпратили бинтове. Спирт. Лекарства и морфин. Специално морфина го върдете. Един от другарите така се бея сприятелили за малко да артиша. А ето и батерия за радиоприемника. Много работа. Работа. Пушките. Дай. Пушките. 3, 5. Добре. Спирта специално е за компресия. Но знаете. А тук съм ви донесъл русенска кайсева. Подарък. Ще ме прощаваш, ама в отряда съм забранял да се пие алкохол. Той не е алкохол, другари. Той е лекарство. Русенска кайсева. Ще извиняваш, другари, ама в отряда не се пие. Вземете го за компрес, бе. До скоро, другари. До следващия път, до следващата луна. За вас съм го взел, няма да го връщам. Добре, приемаме го с уговорка. Ще го изпием заедно. На първия ден, след пове. Така да бъде. На сука. Айде, със здраве. Не сте запарафили разписката. Уф, щях да забравя. Ей, тук нека се разпишете. На днешната явка като кой да се пара? Като който искаш. Другарите не трябва да си знаят имената. Днешната акция е Бреза. Пушки, броя, така. Бинт, морфин, 5000 лева. Ама ракията я няма в описа. Тя е специален армаган. Получил Бреза. На сука, добре. Успех. Мадам Фана каза, че ти от Червен брег не са нито на брега, нито за града. Така че да не търсим файда от тях. Се умитаме. Насам, народе, насам. И с едно сирене, 2 мишки и фляма госпожа в капана. При Колю празно нема, а в капаните му ептен. Вижте. Вижте монстрата. Вижте какъв мишок има вътре. Ма, гледам ви, не сте ми познат.
а? За Севтема идвате тук, а? То е верно. Грижа за капани до сега съм немала, но храня едно подозрение, че в къщата ми обитава мишка. На той ваше подозрение ще му теглим чертата. Колчева. А не Дюстабанова. Не. Колчева е голема. А за какво и да реч? За мишката, госпожа. За мишката. Аха. Храня опасение, че тя не ми се е явявала, само съм я чувала. Затова нямам представа като колко може да е. Аз имам представа за мишката. Вашата мишка трябва да е трудна. Пардон? Надула е корема. О, божичко! А мишката надуе ли корема? Много нешава. Зато и сал сте я чули, а сте я не видели. Той трябва да е. Голяма беля ще ми отвори. Голяма. Ние нека да я затворим, пък тук да видим кой ще отваря. Точно, тъй да я затворим. Да я затворим. След дълго лутане в големия град и много питане, разбира се, Янчо Овчаров най-после намери къде е театъра. Да си не чирак на фотографа? Кой аз ли? Не съм. Рекох, да си подранил, че такава геротия щяха да ми вдигнат. Не съм. Аз песнопойки съм дошъл да диря, да ти се намират. Няма у мен песнопойки. То, когато почнува представлението, тогиш ги раздавуват. Хубава работа. Не мога стиска. А таква с надеждата ях. Глей ти, къв селски челяк. А такъв мерак за песнопойки има. Поради що дирете афиша, млади човече? Нема не ви хареса тази пиеса? Мене ме боли газа. Все ме е тя с коя пиеса ще го бърша. Къде е възпитание ваше? Общувате секаш сте овчер. Имат право. Ич не ги бива последно тия пиеси. Направо са за нужника. Ние да я затворим, ама трябва баре 3 такива капана да турите. Сакънче, защо са ми 3? Що? Що? Я кажете сега. Вие знаете ли какво чува мишката за последно в този живот? Не. Ай, това чува. Зато и вие трябва да вземете 3 капаня. Защото като са пръкнило и чудовище, таковато и малкото, с тия лукави големи очички. Като са пръкне цяло котило, разбирате ли? И тогава не 3, 30 няма да ви оправят. Добре, ами айде, давайте 3. Айде, разгеле, да си дойдем на колко са? Последне ще ви го дам на масрав. Хайде. Благодарско. Моля? Може ли последния да е от големите? 2 и... Ама ви както разправите, 3 ви не трябва. Сакън, барем от малките, требе ми. Айде, оди. И още... Чакай! И ресто. Какво правите сега ви? Нямам ресто. Вие сте първата. С най-големия зор. Със здраве да е, със здраве да е. И вие със здраве. Хайде. Айде. Пускай. Така. 1000, 2000, 3, 4, 5000 лева.
Значи общо стават 40 000 лева. 3000 лири, 250 долара. За един чиляк са много. За делото нищо още не са. Едно по едно. Един ден ще станат милиони. И тогава с никой няма може да нас спре. Да вървим, другарите ми чакат. Хайде. Хайде. Абе, дал да не вземем ракията. Орлини. Кото да става? Хайде. Сега, приятели, да си припомним нещо, което позабравихме. За разлика от незгодите в Балкана, в града се беше появил чуден магазин. Ам какви индийци? Ма ти не чули? Индийци са открили магазин в града, отивам бърже преди другите да увършеят. Оли, трябва да намеря пари. Добър ден, госпожо, заповядайте. Когато влезеш в този магазин, изведнъж попадаш на вълшебно място. И изведнъж от някъде пристига още някакъв съвсем случайен клиент, който ти разкрива неограничените чудеса, които се предлагат тук. И като чуеш за какви чудеса говорят хората, на които лично са им се случили, разбираш, че ти се е паднал уникален шанс. В неговата изба намерили те шишета. И благодарение на тази течност и с патагонец да си думаш, пак ще се разумеете. Какво ми даде? Щом на батко ти са му махнали кахъра за 300. Аз дал не пробвам с тези 600 дет ги носа. По колко и купена? На Мусио Мундио излезе 3000 лева. Ама аз двойно ще платя. Парите вече са без значение. Важното е да не изпуснеш шанса да се здобиеш с чудо. Освен това, сумата не е голяма. До ден не се появи кокошката. А сега? Още ти пара ще трябва. Веднъж повярвал, че магиите съществуват, човек е готов да се раздели и с най-ценното, за да си купи чудо. Само още мъничко пари. Двете най-важни неща. Пари и чудо. Чудо и пари. Чудо пари. Чудни пари. И най-хубавото е, че другите не знаят. Само ти имаш уникалния шанс. Ти ще видиш. След 2 месеца. И най-важното е, с никого зато и да не приказваш. Ти мислиш ли? Оле, Бриго, Мъндио и Калуди прилагаха най-успешната стратегия. Разбери проблема на човека. По най-убедителния начин му гарантирай, че има чудо, което трябва просто да се купи. И той сам ще моли да му вземеш парите. И най-важното е, с никого зато и да не приказваш. Представи си, ако се научат всичките кокони. За нас какво ще остане? От чудо има нужда всеки. И младия, и стария. И богатия, и бедния. И глупавия, и умния. И красивия, и грозния. И щастливия, и тъжния. Трябват само малко пари. Заповядайте, госпожо. Hello? Hello, Reggie! Но полицията не вярва в чудеса. Началника на криминална полиция Спахийски получаваше ежедневно доклади от своя агент Ваксо, който денонощно отблизо следеше трите съмнителни лица Мъндио, Бриго и Калуди. И най-важното е, с никого зато и да не приказваш. Знате, защото ако се научат другите кокони, за нас какво ще остане? Все пак магието й. А какви други работи има? Леле. И днес Ваксо беше на своя пост. Но зоркото му наблюдение се разсейваше от викащите деца. Не можеше да разбереш, що за работа е това. Да ти плащат, да търчиш и да крещиш по улиците.
Напълни се с кресловци. Все едно като ти трепва газ за ламбата, не знаеш откъде да си я купиш. Кого си прави супичка, пиленци? Кого си сготвим зеленци? Бърже! Шо бе? Бърже, разкриха ни. Где са парите? Как бе? Тук са. Где са парите, бе? Калуди, какво има, бе? Где са парите? Где са парите? Какво бе, Калуди? Какво става? Абе, един ми подавам банкнота и аз я взех. Па ще я вземеш, що да не я вземеш? Какво? Бе, как ще я взема? Къде я виждам? Къде е, че да я взема, бе? Нали съм слеп? Голема работа. Какво голема работа, бе? Оня беше ченгел, сигурен съм. Айде, айде. Сигурен ли си? Маргарита! Мила, щях да те забравя. Извинявай. Повече няма да се случи. Извинявай, Мила. Маргарита. Няма. О! Разкриха ни. Калуди, не си виновен ти. С какво продължаваме нататък? Мандю да намери ауто. И остава база. Аз и Бриго продължаваме играта. План Б. Да се изпикаме някъде. Мишо! На лице. Соколето. Тук. Братан. Тука съм. Хъски. Тук. Цонка. Тук. Мила. Тука. Радина. На лице. Хектор. Язе. Трифуни. Това малкото с големите ленки не съм го видвал преди, бе. Сигурно лъж доди. С тези големи нянки сигурно ще я царат байрактарка. Не може да го вее без ръце. Като в Кабор. Де си? Тука. Ти знаеш ли го, бе? Анка. Той Росито е? Росито. Бай Карамфил малкото. Че то беше равно като талпа, бе. Не го знам. Ох, мамо. Кралю. Неизвестност. Дамян. Аз съм. Лазар. На лице. Марко. Неизвестност. Ей го, вече си имаме нов. Тишина, другари. Братане, как не те е срам? Не се дръж позорно, защото... Другарю, спокойно. Няма спокойно.
Другаря го плениха гадовете, кой знае какво правят сега с него, той ми се лега и тук. Как не те е срам, бе? Ще тръгнат... Другари, елате насам, има нещо важно да решим. Елате. Хайде. Хайде, братане, върви. Сядайте тук. Всички в отряда са в редиците, освен 4 карул, 1 ранен и 2 в неизвестност. Сядайте, другари. Другари, днес ние нанесахме сериозен удар върху враговете на народа, заради което ви поздравлявам. Ура! Ура! Тихо, другари, тихо! Днес ние показахме на всинца как трябва да се бие врага. Този подвиг пример е за онези, които искат да ни последват. Че само с оръжие ще можем да свалим оковите на гнета фашистки. Горд съм за честта, с която защитихте бъдещия по-добър живот. Поздравлявам ви! Снощи ние получихме шифрограма от центъра, че срещу нас са изпратени жандармерия и полиция, голяма група, които да осъществят блокада и да ни изловят. Оказа се обаче, че всичкото и било е, защото ей те с бандити са безчинствали село Койсийка и най-подир, без всякаква причина убили със стражара Сълю. И ние рискувахме живота си заради тези пройдохи. Че те като търсят нас, нали ще намерят и вас, бе? А? Другари, ние трябва да решим какво да правим с тях. Давам думата на другаря Орлин да ви каже той, да си говорихме отде. Другари, нека от вас познават Трифон Стамат и Харалампри. За тези дет не ги знаеш, ще река, че те бяха в нашия отряд. Само, че ги прогонихме преди известно време. Защото крадяха от общата храна. Па и една другарка оплака се, че един от тях трябваше още тогава да ги застреляме, ама сега вече това е неизбежно. Защото, другари, в комунизма такива хора нямат място. Такива, дето крадат, плячкосват и убиват. Но те не са хора, те са мърши. Зато и ние, командния състав, предлагаме тези долни люди да се застрелят. Който мисли като нас, да потвърди с ръка. Другар командир, всички оказват съглашение. Я изправете тая сгън. В името на народа, зато и че убили сте невинен, че крали сте от храната на другарите си и безчинствали сте по селата, се осъждате на смърт. Да се разстрелят на заранта.
Вземи го там! Вземи! Тега го! Ури! Ела тук, ела! Хайде, давай! Давай тук, бе, да! Ела тук, бе, да! Чакай, ама знаеш! Ела! Давай, влизай! Хайде, бе! Може да чакате, бе! Ще видиш! Хайде, бързо! Мироне, събуди се, бе. Дойдоха двамина гости на хотела. Гълчат на италиенски, иностранци. Събуди се, бе. Пукал. Да? Добър ден. Извинявайте. Виждам, хотел разполага с телефон. Но ще го ползвам. Наблизо нигде няма телефон. Ми, то е скъпо. Ще ви платя. Колко? 30 лева. Че даже 50 да беше. Ето. 60 от мен. Госпожата ми е забранила на негости на хотела да услужвам. Ама, виждам, взор сте. Само да намаля радиото от тук и се мащам. Ало, централа. Свържете ме с дирекция на царската полиция, господин Агошев. Постойте тъй. Да, свържете ме. Зове Висова, господин началник. Слушам те. Хабер с голяма важност имам аз. Нося информация за най-скришното място, където крият се шумкарите. Не дей сега. След 2 часа ме чака и в кръчма Слави. Ще видя там. Извинявайте. Тези пари са вашите. Извинявайте. Тези пари са ваши. Госпожице, купете нещо с тях за вас. Просбата ми сала е... Забравете, че съм говорил. Не, моля ви. Усмихнете това хубаво лице. И весел ден. Що иска тос? Пита, тук ли е хотел Централ? Тук е хотел Балкан, господине! Церволанковци. Ало? Другаре Александров, за вас е. Да. Да, разбрах. Другари, Вергил издайник е.
Борисе, вземи Велко. Веднага идете в кръчмата Слави. Там Гошев и Вергил имат среща. Ликвидирайте ги и двамата.